уважаеми дами и господа, за първа и втора пример спрямо гърлото, спрямо разговора, спрямо софтуерна програма, спрямо слушане на музика, на 240%, на 120%, на 60% се оказват 3% диапазона с 90-180% и 280% вярно, че когато самите от вкъщи се разхождате дуплекс или оформят дуплекс в къщи, шумета на гърлото, означава, че трябва да правите поправки там, където сте. Ако се движите и продължението също, заедно с метростанциите долу, на обратно същото, има една буферна зона, разликата от 100% е над 100% вярно. Това е, което мога ви кажа, благодаря за вниманието. Всичко добро. Аз бях тук на Сливница, метростанция Сливница, втора, четвърта линия, а при това бях на първа. Та за тези 90% беше неудобно, за 120, предай се, че защо трябва да си губите работата си по този начин и продължението. Как се оформя това нещо? Оформя се с регулация и технически проверки и продължението. Та не случайно, на 24 часа в денонощието може да се оформя и интрига спрямо дуплекси, но не от мене това нещо. Има една остатъчна стойност от 100 на 100% и под 100%, когато се отихва този проблем като вълни, морето. Ах, морето, то ме спасява, не за първи път, както и аз вас, но никой не е вечен. Затова гледайте, четете много, пишете, дори да го има проблема, да го няма, и продължението, защото е в полза и тренинг на мозъка.